Българите в Егейска Македония са повече мит, отколкото реалност, вече цели 80 години. След като България губи Втората Балканска война, почти 700 000 българи остават да живеят в новите гръцки предели. До 1923 г. Гърция официално признава наличието на българско малцинство на своя територия, но тази позиция се променя след сключването на поредица от изселнически спогодби между нея и България, по силата на които от днешна Северна Гърция се изселват почти 250 000 наши сънародници. За гръцкото правителство българското малцинство престава да съществува, но българското етническо присъствие там остава. Още преминавайки границата при Свиленград и после почти през цяла Северна Гърция, човек бързо разбира, че може да се разбере на български с много хора, които го разбират и говорят, дори да не е техният майчин език. Това е така, защото те са израснали в българска етническа среда, която ги е обкръжавала. Днешният град Кавала, който е едно от най-големите пристанища в Егейска Македония, след Солун, е бил на няколко пъти включван в състава на българската държава. Днес българите в Кавала са много малък процент от населението, но в неговия хинтерланд и в посока планините към границата с България, българско население се е запазило и споменът за българското присъствие там все още не е угаснал. По южните склонове на планината Славянка, където се е намирал някогашният Марвашки край, се намират старите български села Горно Броди, Долно Броди, Търлис и Зърнево, които са формирали една много здрава българска крепост в този край на Македония, която е била известна с патриотизма, богатството и родолюбието на своето население. Селата Горно Броди и Долно Броди са известни със своето родарство и железодобив, били са изключително развити промишлени центрове през 19 век. Днес в тези села българи почти не са останали, но все още има хора, които помнят българския език и с които може да се води разговор на български, но дори тях да ги нямаше, споменът за българското присъствие остава дори само с някогашните високи, изключително монументални и стабилни каменни сгради и къщи, които са навсякъде из този край. Архитектурата тук е коренно различна от тази, която е в останалата част на Гърция. Дори преселените след 23-та година гърци по тези места не са променили почти нищо в къщите, които са били някога обитавани от българи. Старите църкви все още стоят, но не всички от тях се използват. Старата църква в село Горно Броди е почти изцяло разрушена. Нейният покрив е паднал, самата тя е запустяла, но все още някои от хората се черкуват там. Старото гробище до църквата е заличено, на негово място се строи спортен обект. Оцеляла е старата камбанария, която е строена през 1870 година и показва изключително високото ниво на развитие на местното българско население. Не било ми темна мъгла, най ми е било
Днес всички надписи в църквите са на гръцки, а тези, които са на български, или са унищожени, или са задраскани така, че по никакъв начин да не могат да се прочитат. Все едно тук българи никога не е имало. Събуди се, Македонио, стека пушка, закичи се, Македонио, ти си християнска земя, Македонио. Село Бозец, което днес се казва Атира, е любопитно с това, че изселници от него днес съставляват почти 3/4 от населението на малкия черноморски град Бяла, като техните потомци и досега пазят спомена за мястото, откъдето са дошли родителите им, техните баби и дядовци. Село Бозец и до днес е останало българско население, което не се е изселило по силата на спогодбата Молот-Капандарис през 20-те години на 20 век, с което и до днес споменът за общият етнически корен продължава да живее в двете населени места, и в Бяла, и в Бозец. Град Воден е един от най-красивите македонски градове. Стар градски център, той е бил дори за известно време българското царство в края на 10 век, когато от тук Самуил и неговите братя са се опитвали да спрат византийските нападения срещу България в опитите на император Василий II да покори българското царство. Голяма част от населението му продължава да пази своите български корени, да знае и да говори български език. Те работят, чакат от Гърция да дадат друго, дека само велят да пишат и няма. Старата част на града, така нареченият Варош, е уникална, защото такава стара махала е запазена само единствено във Воден от всички градове в днешна Северна Гърция. Самото име Варош, което е с български произход, е показателно за това какво население е живеело във Воден през средновековието и какво население продължава да живее тук и днес. В разговорите си с местни хора, те признаваха, че градът е бил един от най-богатите